Когато за първи път разбрахме, че Филип може би има аутизъм, той беше на 2 години и 7 месеца и беше шок. Аз лично го преживях много тежко, приех го много трудно и всеки дава различни диагнози от аутизъм до ще се навакса, до свиквайте с идеята и това е много тежко, това е един шок за един родител. Да. Когато за първи път дойдохме в Сенс център, дойдохме за да получиме поредното мнение, да получиме някакъв вариант за работа с детето, развитие, доколко може да му се помогне. Филип не говореше, въобще. Даже казваше ги, но не е на място и не е винаги на място. Някакви негови думи, които ние се опитахме да ги напаснем към ежедневието, какво може да значи. Въобще не говореше. Изпълняваше команди до едно нещо. И то не винаги, не се обръщаше на името си, колкото и да му викаш. Трябваше с някакъв шум да му се привлече вниманието. Нямаше стабилен очен контакт. Веднага изместваше. Потъваше си в някакви негови игри и негов свят, в който много трудно го измъквахме оттам. Тук получихме подкрепа, надежда, че детето ще го израсне това нещо, че ще има един нормален живот. Това ще ревеш? На него му няма нищо. Филип посещава Сенс център от 9 месеца, като първоначално първите 3 месеца идвахме 5 дни в седмицата по 4 часа интензивна терапия. И в момента идва 2 пъти в седмицата по 3 часа, което също много му помага. В Сенс център на него страшно много му харесва. Той идва с огромно желание тук, което е много важно, защото когато идва с желание, той върши нещата тук с желание и нещата се случват. Да почне да изпълнява команди, вече няколко степени команди, да задава въпроси, да прави сложни изречения от 3-4 думи. Това нещо го нямаше преди това. Той сега е на 4 години, на 7 години в първи клас той ще си бъде един първокласник.